И така хора, Здравейте хора, аз съм тук с Калата 12 BG Gaming. днес ще снимаме на Майнкрафт двойно оцеляване, да, пребаца ми сервера, вие знаете това. пребаца. Да, представете. Да. Това не е много сервер. Това не е много сервер, който малко се различна. Нямам нищо за лежи. Аз просто цялата храна случих там. Остави си там нещо храна да Пусни го на нормално. нещо. И хора, аз мисля да е кратък клипа. Само да е съобщителен клипа. Това е нашият нов сервер, в който ще играем. И да, това ще е само клипа да се кажа. Само това ще се кажа. Да. Тук ще снимаме вече. Тук ще снимаме вече. На Майнкрафт. Двойно оцеляване. И до скоро!